това видео ще ви покажем къде се намира релето за подгрева на този бус. Закачихме го на диагностика, показа, че управлението на подгрева не работи. Свещите се намират ето в тези дупки зад рейла. Така, ето я буксата, която малко трудно се вижда. Ето тази букса отговаря за общо взето за какво отговаря за кабелите, които отиват към свещите. 4 отделни кабела, т.е. всяка свещ е с отделен кабел. Следователно, ако имате изгоряла свещ, би трябвало диагностиката да ви покаже точно на който цилиндър е. Така, видяхме този кабел къде идва, проследихме го. Така. Трудно ще го видите, минава през целия двигател и локализирахме релето. Ето това е релето. То се намира под фара, под левия фар. На някаква букса е. Сваля се буксата и се сменя релето. И ще направим тест да видим дали сме оправили проблема.